Бронила, Крисо. Къде ти идва на Марс или идва? Кимчи ли правиш? Да, бе, място да кимчите правиш. Има ли го? Да. Къде да търся кимчета? Това не разбрах нещо. Опа! Човека с фотоапарата. Кипчета, кажи ги качвате. Не знам, бе. Аз ще ми пращам се спасяват. Ладно, вие после пишете с мен, или как съм въртял. Много знам кой. Аре, моля. Да, малко ги разпали. О, деба, по материя. Ще се пават. Има ли трети около? О, пак съм страна. Задни. Нямам му нищо. Той е здрав. Еди път. Вирусите. Имаш. Изправи, Ай, Терако, най. Леко брадата! Ай, Терако, най. аз съм Терако, Смята ли? да. Вижте, ако може да ги хванеш и двамата. Да, его. Нямам жен. Его, нормалното лягане на Данго. красота! И малкия попетвал отстрани. Ама да ги гасите вече. Добро гасене, добро. Аладия! Само